الثنائية بين بلدين وسبل تطويرها وتعزيزها. Гледаме на Ливан като на един от най-важните партньори и приятели в региона на Близкия изток. Developing innovations in many areas. We would like to do and to develop innovations together with you. We have experience in measuring. Сънародници и приятели на България е най-вълнуващата и дългоочаквана. Лакин ни е лъд да има кой бикъл ми сарата. Анна хубин ни... Шерафа,